DJ Кас. Аз съм от голям прас. А това е един огромен букет за твоя скромен талант. Не, бе! Как мога съм толкова тъп? Пак го обърках. Огромен, скромен. Това е един скромен букет за твоя огромен талант. Нали така? Окей. Ники, какъв то празнува? Това е един малък... Не, в смисъл, за твоя малък... Шоуто Голям прас е на 14 декември в Joy Station. Ти си нашия ководещ. Наши... Имам нужда точно човек като тебе. Я това да го вземеш да ми свърлиш додолу, моля ти, че не ми се слиза. Аха, да изхвърля букука. Окей. Как е? После ще дойда да разходя котките.